Отборът на Ботев не картотекира Юнес Хамза, Феребори Доре и Ван дер Виера за първия квалификационен кръг на Лига Европа срещу Либертас от Сан Марино. Освен тях, без картотека и новото попълнение на тима Станислав Дрянов. Халфът попада в сметките на селекционера на юношеските национали до 19 години Александър Димитров за европейското първенство в Унгария. Причината Доре, Хамза и Вандер да не са сред избраниците на Любослав Пенев е забавянето на работните им визи. Първите мачове във втория по престиж европейски клубен турнир са на 3 юли. Припомняме, че според правилника на УЕФА отборите картотекират играчи преди всеки кръг, чак до влизането в груповата фаза на Лига Европа. Ден преди всяка среща може да се правят промени в списъка с картотекираните футболисти. Групата на Ботев за двубоя с Либертас. Вратари: Адам Стаховяк, Филип Димитров, Росен Андонов. Защитници: Сърджан Лукин, Александро Бенга, Веселин Минев, Радослав Терзиев, Филип Филипов. Халфове: Мариан Огнянов, Александро Куртан, Йордан Христов, Томаш Иршак, Анисе, Секан Юсин, Боримир Карамфилов, Георги Сърмов. Нападатели: Луис Педро, Иван Цветков, Ромарио Кордзорг, Цветелин Чунчуков.